Любопитен летен режим на работа влезе Югозападната болница. Тя се състои от два блока. Един в Сандански, един в Петрич. Като през юли и август двата блока ще се редуват да са в отпуск. Това улеснява лекарите, но пък създава ли неудобство за пациентите? И всъщност каква е причината да се стигне до този режим? Сега ще ни разкаже Антон Чавдаров. Тони, здравей! Здравейте, аз се намирам в село Коларово. След малко ще ви кажа защо съм тук, но преди това ми се иска да видим един репортаж, в който директорът на Югозападна болница, доктор Илия Тонев, обяснява причините за въведения летен режим на Югозападна болница. Той разказва и за това има ли според него проблеми и изобщо как функционира болницата в тези два месеца, юли и август. И доктор Тонев открихме по време на неговия летен отпуск, така че го записахме от дистанция. Нека видим какво ни разказа той. Летният вариант на работа в Югозападната болница функционира вече от няколко години. Приехме този начин на работа, за да можем да осигурим на известно време почивка на колегите и на другия медицински персонал, който, както знаете, е в постоянен дефицит. Хората са претоварени, защото болницата работи 24 часа в денонощието и има непрекъснато спешни и неотложни случаи, които налагат присъствие на лекари, специалисти и друг персонал, който да се грижи за здравето им. И по този начин се натрупва непрекъсната умора и се натрупват много часове извънреден труд, който в крайна сметка води до не толкова добро качество на обслужване на пациентите и недоволство от страна на персонала. Доктор Тонев е категоричен, че пациентите на болницата от Сандански и Петрич по никакъв начин не са лишени от болнична помощ. Създадена е такава организация, че филиалите на спешна медицинска помощ транспортират нуждаещите се пациенти в структура, коя в момента е на смяна и работи непрекъснато. Осигурени са с лабораторна помощ, с образна диагностика, с други медицински изследвания, които се нуждаят пациентите, така че по никакъв начин не се нарушава качеството и режима на работа. Единственото неудобство за пациентите е, че понякога може да се наложи да пътуват до съседния град за болнична услуга. Но това според доктор Тонев и до сега се е случвало. Защото имаме структури, които са разположени само на територията на единия град, примерно кардиология в Сандански, инфекциозно отделение в Петрич и други структури работят в отделните ни бази, така че това не е кой знае какъв проблем и населението на района е свикнало с възможността да потърси медицинска помощ от единия град в другия или обратно. Отпуските в двата блока на Югозападна болница в Сандански и Петрич трябва да бъдат взети през юли и август. И така, това е обяснението на доктор Тонев. Аз обаче съм с кмета на село Коларово, Величка Спасова, която има личен случай, който показва, че проблеми все пак има. Госпожо Спасова, разкажете ни всъщност вашия конкретен пример. Здравейте на вас и на зрителите. В събота моята баба, която е на 89 годишна възраст, получи криза и се наложи спешно да я заведеме до град Сандански. Тук отварям скоба, че аз съм изключително благодарна за отношението, професионализма и работата на лекарския екип, както на този, който я пое, така и на хирургично отделение. Вчера се наложи да бъде спешно оперирана, в момента е в реанимация. Но това, на което аз се натъкнах като проблем, е, че ние сега в сряда, когато там трябва да затвори врати отделението, всички пациенти трябва да бъдат местени в град Петрич в хирургично отделение. Въпросът ми е следния. Ние не можем да предвиждаме нито кога на човек ще му стане зле, нито от каква болнична или доболнична помощ ще има нужда. Това е отделение с висок риск, специално хирургичното. И смятам, че това, което се говори за сезонни отпуски, е абсолютно несериозно. Ние не можем да затваряме и да отваряме врати на което и да било отделение.
Такъв проблем има и с родилно отделение. Няма да споменавам, докато съм в Сандански, видях жена, която е от нашия край и е там и очаква да роди своето дете, дано всичко да е наред. Смятам, че не може 9 месеца, 8 месеца ти да си носиш детето и на 9-я месец преди раждане да сменяш екип, да сменяш лекар. Това за мен е недобра стратегия, недобра политика и смятам, че трябва спешен порядък тези неща да се изчистят и да не се допуска това да стане практика и занапред, защото недоволството се увеличава. Може би ние сме малко по-скромни и не искаме да говорим, но тъй като аз съм свикнала пред медии, просто свободно говоря за това нещо. Вашата баба, тя сега е в реанимация и в един момент може да се наложи, просто защото реанимация в Сандански излиза в отпуск, да се мести в Петрич. Притеснени ли сте за състоянието? Разбира се, че съм притеснена не само за нейното и за състоянието на всички пациенти, тъй като първо това изисква движение, път. Може всичко да се случи. Местенето, самите лекари знаят, че в такова състояние е изключително критично. Ние не можем да подхождаме толкова безотговорно. За мен това е абсолютна безотговорност, която се случва. Добре, благодаря ви. Това е положението, болницата в Югозападна болница в Сандански и Петрич. Така продължава вече няколко години. Сменяват се двата блока в двата града, за да може лекарите да ползват летния си отпуск. Благодарим ти, Тони, за това включване. Антон Чавдаров, за проблемите в Северозападна България, в Югозападна България.